Слава на Господа! Има ли някой да благодари на Бога, сестри и братя, да разкаже свидетелство и да прославяме Бога и тази вечер? Иска ли някой да благодари на Бога? Има ли някой да разкаже свидетелство? Да, ама ела тук или там до микрофона. Ела тук е най-добре, защото си струва човек като прослава Бога да го виждат и другите. Само че къде са микрофоните? Зачестваха. А? Къде ги сложихме, сестри? Да. Добре. Да. Включи го там. Искам да благодаря на Бог, че моя син Пламен... По-близо. Два месеца... Да, тези където минаха. Не ядеше въобще. 2-3 неща ядеше. Даже се гонехме с него как да... Нали, как да му давам да яде. Гониме се вътре. Един залък, два залъка и не ядеше. И аз се молех толкова много и той самия се молеше. Даже ми каза, мама, моля те, моли се, нали, да имам апетит, че нямам апетит. И даже лекарствата не помогнаха за апетит. Само Бог помогна и даже той самия се помолил и аз. И благодаря на Бог, че сега има апетит. Слава на Бога, чудесно, добре. Ми така са децата някой път, брати и сестри, много ни им се яде в този живот. Докато не станат на 30, тогава почват, нали? И така, добре, някой друг имаме ли да прослави Бога, ако имате, със свидетелство и с благодарности, казайте бързичко. Имаме ли там? Да, нямаме, така ли? Слава на Бога за всичко, Бог да ни благослови. Ние продължаваме да служим на Исус, понеже Той е вечно живия, Той е този, който ни води и ни говори и Той, който ни е призвал, вярвам всички, всеки един от вас. И ще си говорим хубави, важни неща и днеска. Знаете, че говорихме преди няколко служби за нашата мотивация, за нашата вяра през тази година. И е важно човек, когато ходи на църква, да, така, да има нещо, което все пак да приеме, и дори ако е практическо, с практическа стойност, да може да го приложи в живота си. Нали така? Днеска ще си говорим подобни неща, но ще се насърчиме с някои стихове от Библията. А именно за това ще говорим за нашето упование днес, брати и сестри. Вярвам, че всеки един от вас е компетентен, а и Библията ни насърчава на какво и на кого да уповаваме. Амин. Днеска ще си говорим основно да уповаваме на Бога във всяко едно отношение и ще започнем с притчи 3 глава, но така или иначе всеки човек на земята, дори невярващите, търсят да уповават на нещо. Нали така? Верно ли е това? Разчитат на нещо, нали? В притчи се казва, че мъдростта крепи мъдрия повече от 10 началника в града. Тоест, ако ти уповаваш на 10 началника, твои приятели там, нали? Той ми е приятел, той е кмета, заместник кмета, главният архитект, заместник главният архитект, инженер, строител, не знам какво си, човек натрупва приятели. И обаче изключително значение за вярващия дали той изцяло уповава на тях или разчита и на Бога. Ето това днеска ще разгледаме като нещо основно практично за нашия живот. Какво ни насърчава Библията, скъпи брати и сестри? Библията ни насърчава нещо изключително важно. В притчи 3 глава ще започнем тук с няколко стиха и то е следното. Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя си разум. Амин. Сега, Господ не ни казва да нямаме разум. Даже точно обратното. Има други стихове, в които се казва, че мъдрост и разум ще следват. Има един стих, който ни се казва следвай благоразумие и разум и така нататък. Те са много. Но тук ни се казва за нашето упование. Значи, по някой път в вашия живот, знаете, има неща, за които ние трябва да уповаваме, нали така? Има неща, за които не уповаваме на Бога, нали? Да се
прибереш вкъщи да си изготвиш манджата, а ти не уповаваш на Бога за това, че Той ще изготви вкъщи, нали? Ти разчиташ на себе си. Но има неща за твоя живот и за твоите нужди, ако щете, и за нашите нужди, и за нашите проблеми, в които ние трябва да приложим максимално упование за тях. Нали така? Дори за нашите мечти, ако щете. За нашите мечти със сигурност трябва да има упование. И ние живеем с вяра. Библията ни казва, че праведният в Евреи 10 глава чрез вяра ще бъде жив. Вярващите ще живеем чрез вяра и това е нашето призвание. Не чрез виждане, а чрез вяра. Нека да кажем заедно. Аз ще живея не чрез виждане, а чрез вяра в моя живот. Аз ще вярвам на Бога. Той е верен на обещанията си. Той ще благославя моя живот. И аз ще продължа да живея чрез вяра. Амин. И така, в притчи, тук ви ще продължаваме тези стихове. Уповай на Господа от все сърце и не се облягай на своя си разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Значи във всеки един наш път днеска отиваш някъде нещо да правиш, да пазаруваш, да прикопаеш доматите, брат Добри, да речем, или нещо друго. Да, наближава още един-два месеца и във всичките си пътища признавай Господа. Амин. Тоест, дори за доматите, то може да звучи смешно, но доматите без благодат, какво се ражда? Сушелки и траняци и нищо друго. Даже не се раждат самите домати. И обратното, доматите под благословението на Святия Дух раждат по 5, 6, 10 домата на стрък. Нали? И това е много голямо благословение. Ето това ни каза този стих, че когато аз и вие, сестри и братя, не се облягаме на своя разум и във всичките си пътища признаваме Бога. Разбирате ли, ние признаваме Господа. Господи, ти си моя водач, ти си моята охрана днес. Нали го вярваме това? Господ ни охранява, между другото. Ако Господ не ни охраняваше, отдавна да сме заминали от този свят. Нали? Колко опасности, трудности, катастрофи се случват, най-различни неща. Ако Бог не ни пазеше, брати и сестри, отдавна да сме свършили. Особено пък шофьорите днеска с тези най-различни катастрофи и случаи. Благодарим на Бога, че Той ни пази. И даже в 121 псалом се казва, че този, който пази Израиля, той няма да заспи и няма да задреме. Тоест този, който те пази, и вас, и мен, всеки ден, той няма да заспи никога. Ние ще ходим да заспим след малко, нали? А той няма да заспи. И той ще ни пази. Даже ако по време на сън имате някакви атаки, не забравяйте този стих, той ви пази и по време на сън и ние може да използваме неговото име, за да воюваме в името на Исус с врага, с силите на дявола, дори и нощно време. Обикновено врага използва нощните часове, между другото, тук може да си поговорим малко за духовна война, което е важно да знаем, да сме въоръжени. Точно когато човек много не внимава, защото съня, нали, ни кара ти да се отпуснеш, да се отпочинеш, и дори съня е нещо, което ти вече дори не мислиш за тежките грижи, нали така? И тежките грижи, и толкова много грижи, ама ти в нощно време не ги мислиш интересно. Освен ако не са много съвсем тежки, нали, че да си ги мислиш понякога, но не цял живот. Даже малките бебенца, знаете колко са сладки, те пък такива безгрижни. И те като заспат, и те са ни пример, нали? Ти го гледаш това бебе и кажеш, аз трябва да стана така и аз да нямам такива грижи. Въпреки, че ти се грижиш и ние всички се грижиме, но грижите да не са завладяли нашите сърца, ни каза Библията. И затова във всичките ни пътища Господ ще го признавам и Той ще оправя нашите пътеки. Не мисли себе си за мъдър. Вижте, това, сестри и брате, не е много лесно, защото когато Бог те изпълва с мъдрост и естествената ти реакция, ти да се помислиш, кажеш, ето гледай как аз помадрях вече. Станах такъв мъдър или такава мъдра. Обаче не е лошо, че сме станали. Лошото е обаче, ако ние се възгордееме. Нали? Знаете, че първи основен грях в цялата вселена беше на дявола, който се възгордя. И той си помисли, че поради това, че му е дадена някаква позиция горе в небето, той беше херувим, се казва, който е отговарял за хвалението в небето, си представете. Не за какво идея, а за хвалението. И
Той се възгордя, каза се в Езекиил там, че се намери гордост в него. И Господ знае на всичко, всеки кой какво мисли, особено ангели, дяволи и всички тези същества, те са му слуги. И поради тая гордост той беше изхвърлен от небето, не само заради това, но той се възгордя и той си помисли, че той вече може да застане на мястото на Бога, да застане на Божия престол. Виждате ли какво, как го заслепи гордостта дявола? И заради това нещо беше изхвърлен, защото той се измами по този начин. И затова е наречен баща на измамите, на лъжата, защото всичката измама е в него. Той измисли тази измама, че той може да застане отгоре на Господа и едва ли не той да го командва и той да е по-велик от него. Ето това заслепяване се случи в небето. Беше изхвърлен в поднебесната и от тогава до днес присъства там. Но слава на Бога, че Исус го победи на кръста и го размаза и нас не трябва да ни е страх никога от дяволски сили. Но когато човек се отпуска нощно време, понякога, не винаги, може да имаме атаки. Било в съня, нали, в сънищата ни, в мислите ни и най-различни случки нощно време. Защо нощно време? Защото човек е склонен да се плаши от тъмното. Нали така, колко от нас, слагаме себе си, сме се плашили като деца от тъмното. И всичките ни страх, нали, от тъмното. Даже аз като бях дете с моята сестра, много ни страх, като влезем под леглото, нали, то, така с кръчета и отдолу, като се мушим, или вътре, като влезем, уж да играем на криница, но толкова ни страх, защото тъмно. И веднага излизаме. Тоест, в човека има страх, страха от тъмното. Какво е? Това е страх от неизвестното. Защото тъмното не ти е известно и не знаеш какво ще се случи. Но тук трябва да знаеш нещо много важно. Че дори и ако иска някой да ти направи зло, и той е в тъмното, и за него е неизвестно. Обикновено крадците и разбойниците, престъпниците, когато искат да нападнат някой, те са по-страхливи от това, дето го нападат. Обаче те не се издават. Те се държат като много агресивни. Обаче вътре са направо умират от страх. Само като им кажеш па! И той се изплаши. Имаше една сестра, истински случай, ще ви кажа, и аз насърчавам сестрите да бъдете смели в София, сестра Анастасия, и тя, ходихме заедно там от една група, бяхме в Божия църква, и вижте какво се случва, тя живееше в началото на моста Чавдар, и в София, там моста Чавдар, в началото в дясно в едни къщи, и там живееше с своята майка. Тя беше към 30 годишна, това е преди няколко години, 30 годишна, задръж го той, то ще се смени. И какво се случва? Ходи на работа и се прибира вечер към 8-9 часа. Вече е абсолютно тъмно и тя се прибира сама, няма си хване охрана. И до сега в годините нищо лошо не се е случило. Но един ден, тя разказваше после, абе усещам, че някой ходи след мен на около 10-20 метра така, поглеждам така, някакъв върви, млад така, слаб, това го виждам отдалече. И аз леко забързах крачката, защото вече съм на 10 метра от нашата врата на двора. Той обаче се забърза и той. И изведнъж тъмън да влезе в двора и той се хвърли и ме хвана през кръста и ми хваща чантата. И почва да я дърпа. А те някаква чанта дамска, нали, която хубава чанта, но тя вика, си има вътре 20 лева, я имам, я нямам. Обаче пък до документите ми всичко. И вижте сега, в една такава битка, какво трябва човек да знае? Тя обаче беше много хладнокръвен човек и тя и сега вярвам, че е такава. Тя не се изплаши да остави чантата и вече ли, като някой път ние сме така, нали, без да искаме както Щрауса, главата в пясъка и да минава бурята и край. Тя запази самообладание, дърпна си чанта. Той дърпа чанта, тя дърпа чанта. Той дърпа чанта и става страшна борба. И той, понеже е държима, не може и да дърпа, тя почна да вика, стой ми чантата, бе! Нали, въобще крещим. И в един момент тя си дърпа и си държи здраво чантата и не пуска. Разбирате? И тук е битката, битката е психологическа, кой ще се поддаде на страха. Тя обаче сестрата не се подаде и успя да си измъкне чанта и като го фрасна по главата с чантата 2-3 пъти и той е търти да бяга и се изплаши и изчезна. А и чул се някакви хора светнали на горния етаж. Тоест всичките престъпници са по-страхливи от нормалните хора, защото пише Библията, че праведния, който съвестта му е чиста, той е смел като млад лъв. А гузния и без да го гони някой и бяга. Нали така?
Без да го гони, бяга. Има много такива случаи. Тук в Ихтиман имаше един случай преди години, не знам дали спомните. И някакъв там, някакво момче, уби някакъв, дадоха го по телевизията, давам го като духовен. Пример, сега ние криминалните истории не интересуват, но вижте как важи този стих. И стана голяма глъчка по телевизията. Как го застрелял, намерил пистолет и търсят го. Избягал това момче, 15-20 годишно някъде беше. И изведнъж обаче, 3 месеца по-късно, се случва следния екшен в София, там на Патриарха на улицата, в някакво кафе. Този си седял, нашия престъпник, защото се крие се, ама си седи в кафето, нали? Той мисли, че няма как да го разкрие никой. И така и си мислят и много други престъпници. Обаче, какво се случва? В този момент в кафето влиза 3-4 от баретите такива да пият кафе хората. Но този, понеже го е страх и той като ги видял, той си казал, ти идват за мен. Извади пистолет и почнал да ги стреля без нищо. Оние като видяли и те били боже, так, и го застреляха на място. И станах страшна глъчка и те ранени също. Но ето примера в Библията, че гузният човек бяга, защото той е изплашен, разбирате ли, неспокоен. А пък праведният е смел като млад лъв. Ние може с вярата си, с дразновението си, което Бог ни е дал, да сме смели да се изправим пред всяка една трудна ситуация. И включително, ако някой път ви се случи нещо да ви напада някой, бъдете смели. Не се угавайте. Спомни си в момент един случай, бяхме на ски преди години с брат Марин, цялата група тук, не знам кои бяха, към 10 души. И сега вижте случка. Тук е една ски писта горе на Витоша, над Златните мостове. Тя е много хубава писта, ако ще Бог ще ходим, ако иска, има желаещи. И те, понеже сега за пръв път на ски, там на тая писта специално, иначе бяхме ходили на друго места. И аз ги вода там, сега ще се наредите, тук път ще стане така, показвам как да завиват. И по един урок им правим, което беше чудесно. Даже ако искате, ако има желание, ще го направим отново. И ние трябва да се научим, това са лесни спортове и са много така, дават ти много заряд и цялото ти тяло участва, де-факто ти се направо се съживяваш. И нареди ги там, сестра Мери, брат Марин, брат Георги, цялата група си, представете, на ски. Да, обаче, дявола реши да ни удари на ски пистата. И аз съм се нагласил отгоре, показвам, аз седа така, те срещу мене, завивам насам, те след мен въртат и сега това нещо не е скрито и хората го виждат. И пристига един там ски учител, друг. Вие, какво правите тук, бе? Викам, караме ски. Няма да карате тук ски. Викам, що да не караме? Това да не е твоя пистата. И стана един спор с тоя. И той искаше да ни изгони, защото го срам сега. Няма да казвам по какъв признак го срам там от нашите братия. Ама нещо го фанаха комплексите, обаче аз го скастри. Викам ти, откъде некъде? Да не е твоя писа, да не е на баща ти. Ами, ти, имаш и други сестри пък с найлони там. Ти с найлоните пречат, ще вземи някой да ги удари. Абе, викам, това не е твоя грижа се. Ти нали си учител? Карай си там нататък твоите деца, ние аз ще карам тия тук. Ясно ли е? Тоест, ти като не се огънеш, а се държиш твърдо на положение с такива и ти ги респектираш. И той ни остави, иначе се бяха ни изгонили. Да знаете. И после сестра Мери, благодари, бро, то ми щеха да ни изгонят. Нали? А хората дошли да се научат на ски. И какъв е извода в тези неща, за които си говорим, е, че срещу атаките, срещу врага, ние трябва да сме абсолютно твърди и смели в такива случаи. Както този сън, дет сестра Стефка каза, много силен сън, че дявола не може да го гоните, брата и сестри, по мекия начин. Разбирате ли? Дявола не се гони така. Примерно има човек обладан и демоните го държат така и блокиран. Имат много такива случаи, аз съм присъствал. Ти му кажеш, дяволе, айди, иди си бе, ако обичаш. Айди, пи едно кафенце там на заведението, отивай си, моля те. Така ли ще му кажеш на дявола? Му кажеш, марш сатано в името на Исус. Иначе той излизане няма. Той е влезъл в този човек, защото, разбирате, това е неговия апартамент. Хората са апартамента на Сатана, той живее в тях. Че как ще си напусне той живе? Той се старае, дори при гадаринеца, историята, ако си спомняте, Исус срещна гадаринеца. Гадаринеца беше пълен с легион бесове. Един легион е около 12 000 бройка, не души, ами 12 000 демона са едно. И тия демони го размотаваха навсякъде. И когато Исус обаче
е описана тази история, отиде и го видя, те слезаха с ладията на брега и веднага гадаринеца пристига. При всичкото това време всички, които минаваха оттам, ги е страх от тази ситуация. Защото този дух внушава страх. И чрез този страх иска да владее наоколо хората и човечите и той ги държи всички страх. И днес има такива места. Даже ако отидете в Мека или в арабския свят, където се покланя там на един камък, от който камък Мохамед бил чул глас от Бога. Нали? Това е теорията. Там в Медина, дето се кланят, всички араби ходят там, един път годишно на кой празник беше там? Рамазан, както и десета е. И там се тъпчат, дори хората умират по 20-30 души всеки път, защото те се за да видят камъка. Вижте какво заблуда и какво да поклонство, от който Мохамед бил чул глас. Вижте каква заблудителна история. Ми ние нямаме нужда камък да ни говори, ние имаме нужда директно Исус да ни говори. Щоко ще ми говори камък? Сега аз трябва цял живот с един камък да хода, за да ми говори Господ чрез камък. А те са в заблуда хората. И те ходят там да се тъпчат и някой ги прегази, изгъз. Всяка година статистиката е страшна. И дори назад, като четеш такава статистика, аз съм е чел, стотици умряли заради това идолопоклонство и поклонение там в Мека. И какво искам да ви кажа, че врага практически държи в страх и в плен хората в целия свят. Той ги държи. Включително сега вируса, който дойде, знаете, че той държи в плен още много хора. В страх. Какво ще стане сега? Ще умре целият свят. А той не им казва, че има живот след смъртта. Той дявола няма да ти каже, има живот. Вярвай, Господ съществува. Той ти казва, страх. Това е живота. А в страха няма живот. И ние, аз и вие, вярващите, трябва да се научим да воюваме срещу силите на врага и срещу този дух на страх. Значи, има и стих в Библията, знаете го много добре, че нито едно оръжие, скорено против нас, то няма да успее, защото това е нашето наследство от Бога. Оръжие скорява и дявола. Нека да го запомним този стих. Нито едно, това е в Исаия 54 глава, мисля, че 13 стих беше, нито едно оръжие скроено против теб няма да успее. Значи, кои хора кроят оръжие срещу нас? Първо, хората, които ни мразат, може да кроят, и то сега техните оръжия съвременни не са толкова оръжия да извади пистолета да те застреля, въпреки, че някой може и на такова да се способни, но те са как да те спънат, да ти развалят името там, да ти плюват зад гърба и хората си кажат, ау, той колко е лош, или колко е ли какво си, измислици, плюват те. Или друг тип оръжие, за да те ранят, е да правят интриги. Да правят някаква интрига и това да те рани. Но каквото и да измислят, сестри и братя, Библията е категорична, Господ е за нас. Нито едно оръжие, което дявол е скроил, или което някакви човеци ни кроят, то няма да успее. То просто няма да успее. И това е нашето наследство. Но така или иначе, в този свят сме изправени пред много бури, пред много трудности, упования, т.е. атаки, изпитания. И нашето упование тогава трябва да бъде изцяло на Бога и да използваме оръжията си в Господа задължително. Използвайте оръжията си. Много често врагът те плаши в мислите и каза, ето ти няма да успееш, нищо няма да стане от теб. Разбрали се, нищо няма да стане. Няма да можеш кола да си купиш, не може перде да си купиш, не може да си платиш сметките. И вижте се, вие контратакуй, това не е верно. Това не е верно. В момента колко от вас не може да си платите сметките, да речем, с дигане на ръка? Ти не можеш, един човек. И да речем, че можеш съвсем скоро. Ами всички останали? Значи Бог ни благослови, можем. А ако това дявол ви го беше казал преди 30 години, примерно, значи не е верно, ние успях, Бог ни благослови, ние си платихме сметките. Амин. Разбирате ли? Той лъже. Той лъже, ти няма да успееш, защото той знае, че ти ще успееш. Той може да догадне какво ще стане с вас. Както ако вземете едно семенце от царевица, го сложите в земята и вие сте такъв агроном или как се нарича там, земеделец, ти можеш ли да предположиш какво ще излезе от това семе? Или просто така слагаш? Какво стане се? Може и пъпеш да излезе, може и диня, нали?
Така ли правим ние? Не, напротив, ние специално отделяме най-точната царевица. И ние знаем какво ще излезе. Една висока 2,50 царевица. И като дойде сента, ще берем царевица и ще вариме и на плажа, ама ще ядеме там и както иде. Някъде си царевицата ще се ползва. Или за фураж за прасетата там. И те, даже повечето царевици за това ги използват. Аз се чуда, някой път се смея и казвам, бе, аз да съм прасе, няма да ям такава суха царевица, нали? Много е гнусно. Те прасето, ако го разведеш, да види какво ще яде цяла зима, какви сухи царевици ще си изчупи зъбите, но сега, както и да е, друга е темата. Но, когато слагаш семенце от дадено нещо, ти знаеш, трябва да вярваш какво ще израсне. Нали така? Ние трябва да вярваме какво ще израсне. И тук е така. Да, и Библията казва, каквото посеем и ние ще пожениме. Но когато живеем в нашия живот, правиме крачки на вяра, ние трябва да вярваме, че това, което го вярваме и го сеем за Бога, то ще израсне. Продължаваме малко в тази връзка. Вижте какво се казва тук в Притчи 3 глава. Още мъничко ще прочетеме. Не мисли себе си за мъдър, бой се от Господа, отклонявай се от зло. Това ще бъде здраве за тялото ти и влага за костите ти. Вижте какво ще бъде нашето здраве за тялото. Да се боим от Бога, да се откланяме от зло. Значи зло не може да прави вярващия, не е дадено да правиме зло. В зло какво се включва? Отмъщението е вид зло. Знаете ли колко родове има закон за отмъщението? Дори и в евреите имаше. Имаше един случай с дъщерята на Давид. Не си спомням как се казваше, с Д нещо беше, няма значение. И там някакви си я изнасилиха. Как? Далила, дъщерята на Давид ли е? Тя е минус едно, ти слагаме за такъв отговор. Значи Далила е приятелката на Самсон. Какво общо има Давид и Самсон? Те са около 500 години един след друг. Разбираш ли? Трябва да четем Божието Слово. Няма значение, но случай е така описан, че синовете на Давид заревнуваха заради това нещо и се ядосаха и сега там някакъв друг искаше да се ожени за нея, някакъв от друго племе. И те решиха да направят следното. Добре, даваме тия. Обаче с цел да си отмъстят, а не за това, че ще дадат. И той схвана ги такъв дух на гордост, нали? И наистина те дадоха, обаче сложиха едно изискване там, да дойдат всички мъже там, да се съберат. И когато дойдоха мъжете и там трябваше обрязване да става, и в този момент те отидаха и избиха всичките, и това са синовете на Давид. Представате ли си? С цел отмъщение. Сега разбира се, на това време това беше разрешено в известен смисъл, защото се казваше в закона око за око, зъб за колко зъба, брат добри? За цялото. Да, точно така. Може и за две да речем, нали? Зависи. Зъб за зъб, око за око. Но това беше разрешено. Но днес всяко зло нещо е забранено. И сега вижте, това не е много лесно, защото как да мислиме тогава? На кого да уповаваме? Някой ти прави зло. Някой ти прави магия, примерно. Нали е възможно? Някоя съседка ти прави магия. Ти какво ще направиш? Имаме право да отидеме да напиеме 2-3 пъти, да я вържим за едно дърво, примерно. И нямаме това право, за съжаление, даже и да ни се иска. Обаче, имаме право да говориме, между другото, но не трябва да ви е страх. Може да кажа, съседки, ти с кого се занимаваш? Нещо боб фърляш, така гледам, а? Па и гледам в нашия двор, яйца, нещо, пирошини, работи. А? Кво става се? Това ти си изпуснала нещата, ела си ги събери. Ще ги събера в едно пликченце. И тя да се засрами в един момент. Но ако дори да не се засрами, тя не може да ти направи зло, защото Библията ни казва, че на празна клетва Бог не изпълнява. Тоест, ако някой ни кълне и това Бог не го иска, то няма да се случи. Когато сме под защитата на Бога, който да те кълне, не може да те удари това нещо. Но по принцип има хора, които се занимават, знаете, с такива неща. И това име на тях като вид оръжие срещу другите.
И точно това Господ казва, никакво зло. Тоест на хората, които ни правят зло, ние може да ги благославяме, може да се молиме за тях, може да им говориме. Исус пред фарисеите. Какво направи Исус пред фарисеите, сестри и братия? Фарисеите 200 души ще съдат Исус. Исус кой е? Царя на Вселената. Исус е Твореца на небесата и на земята. Твореца на Луната, Твореца на Слънцето, на космоса, на всичко. В човешко тяло. Бог е Той. И те ще ми съдат Бог. Къде си тръгнали, бе? Вие си нямате на идея. Той е измислил тия огромни космоси, а вие някакви такива фарисейчета тук, вчерашни, като ви духни и всичките сте на земята. Обаче сега това беше допуснато. И ще го съдат, ще го обвиняват. Ти това си направил. Ти си казал, че ще събориш храма и пак ще го изградиш. А той не каза точно така, той говореше за себе си. Те му казаха, Господи, виж какви издания. И той обаче говореше случай за себе си. Съборете, каза, този храм. И след три дни пак ще го издигна. Той не каза, аз ще го събора. Той каза, съборете го вие. Както и стана, нали? Но те изопачаваха думите му. Исус не трепна. Исус не се притесни. И какво се случи? В един момент те го питат, ти Божий син ли си? И какво каза Исус? Сестра Фиданка, какво каза Исус? Аз съм. Добре, ти го каза. И друг път сме говорили, че когато Исус каза на фарисеите, аз съм Божия син, това означаваше още нещо, брати и сестри. Нали се сещате какво? Не само аз съм един човек, Божий син, както сме ние си. Ние сме синове и дъщери на Бога. Нали? Ние сме човеци. Но това означаваше нещо много важно, за което те се бесиха просто. Тие 200 души не можаха да му наделят. Разбирате? Той се запазил самообладание, те се изнервиха и вече пяната тече от устата им. Главният свещеник от Янц си скъса дрехите, нали? Сед си къв е бил такъв едричък. Защото те само ядат там, нали? Те с коса занимават друго. И това означаваше, че той казваше на фарисеите, аз съм Божий син. Но Божий син означава, че когато, нали, друг път сме говори, когато човек има син или дъщеря, какво същество е сина и дъщерята? А? Примерно, ето сега Стефи, е дъщеря на сестра Нели. Нали така? Наследничка. Какво е Стефи? Не, не, наследничка, едно на ръка. Друго имам предвид. Стефи жираф ли е? Кон? А, човек. А когато Исус казваше, аз съм Божий син, означаваше, аз съм Бог. Разбирате ли? И те за това, те това чуха. За това избесня. Как толше е Бог, бе? Къса си, дрехите, ето го, сам се осъди, праши, да се убие, да се разпъне. Но Исус не се изплаши, брат. Виждате, сред най-големите битки не трябва да ви е страх. Дявола се опитва да ви плаши, той не се изплаши. Той даде най-големия пример на смелост и така самообладание. И той каза, от сега нататъка ще видите небето отворено. Представете си, той им пророкува на тия твърди, така, меко казано, празни глави, ако може да се каже. Защото са празни, нали? Бога ще ми съдате, който ви е създал, който ви е дондуркал от бебе, ви е помагал да имате храна и така нататък. И вие него ще съдите, защото къла ви е така изключително заключен и не може да мислите нормално. Те така бяха тогава. И той обаче смел Исус и казва, от сега нататък обаче, господа, слушайте тук, ще видите небето отворено и човешкият син да седи отдясно на силата и още едно пророчество. И идваш с небесните облаци. Сега ще го видите. От сега нататък така ще го виждате човешкият син. Вие мислите, че му убиете ли друг път? Вие не можете да ме убиете. Той се надсмиваше, дори без буквално да им се подиграва, защото и те са отворени, той ги съжалява, че ще горят в ада, но той по този начин се подигра на цялата система, брати и сестри. И я победи по този начин, с това отношение, което имаш. Те се ядосаха, обаче и вътрешно се
зарадваха, е, сега ще го убием вече, имаме повод да го вкараме ние в там при Пилат и след това вече да го разпънеме и вече ние да си починеме и да имаме мир. Така мислят хората, които правят зло. Да, обаче те не можаха да си починат, след това на третия ден Исус възкръсна. И знаете историята, че когато Исус възкръсна, 4/4 войници го пазиха, гроба. Те пазиха гроба, даже аз сега се сещам, брати и сестри. Колко са глупави? Аз, ако съм на тях, какво ще пазя гроба? Отивайте го, връзвайте Исус, го пазете, а не гроба. Разбирате ли, ако вие сте на тяхно място, по-добре бихме се сетили, а? Ние ще го вържиме, ще сложиме по една верига от нас за него, пак не мога да го опазиме. Да, ние бяхме, той гроба е мъничък. Ма защо ще пазят гроба? Защото нямат много така разсъдък и не знаят какво да правят. Ами той възкръсна и мина през стените, той няма нужда да мине през вратата, те пазят вратата сега, да не излезе през вратата, а той през стените. Но какво се случи? Тези 4/4 войници, сестри и брати, те видяха ангела, който отвали камъка, ако си спомняте. Нали? Спомняте си историята. И ангела отвали този голям камък, той е един улей, между другото, и той камък е бил около 2 тона, и премести го камъка и седна на него, казва Божието Слово. Седна на камъка. И тези враговете на Исус бяха като мъртви. И след всичко се казва, там и се обяснява, че те отидаха и известиха на фарисеите. И изведнъж фарисеите всяко щастие изчезна от тях. Защото какво значи това? Леле, този е жив, сега какво ни чака? Това е все едно, някой, примерно, ти си направил така, че да влезе в затвора за страшен престъпник и сега той излиза. И кой ще погне? Първият ти. И те си мислят сега. То сега ще ни отмъсти. Оле, леле, той жив, той възкръс. И решиха да измислят тази лъжа, че уж били го откраднали учениците. Знаете, историята ни сме говорили друг път, което е невъзможно, защото учениците не може да дойде да откраднат един гроб, който се пази от 4/4 цяла нощ. Как ще го открадна? Второ, той тежал около 90 и няколко килограма. Исус към 90 килограма е бил тялото му, защото е бил сравнително висок. И колко от вас знаете, че 90 килограма по-малко от 4 души не могат да го вдигнат? Нали, ако сте пробвали за някои хора, това е тежко. Ако брат Добри знае, най-много може да дигнеш 30 или 50 кг, айде с 300 зора. А ти ученици всички ще се навържат там и ще крадат тяло, като има пазач, охрана има, и как охраната няма да види това нещо? Тоест една голяма лъжа. Разпространиха, но те си платиха за това нещо, тоест направиха един разсвет там на войниците и на охраната, и тая лъжа се разпространява и до днес. Но това, което им се случи, че те убиха Исус, но отново не намериха покой фарисеите. И затова говорим и тук за отмъщението и за тези неща, че злото, за да го направим, е неполезно. По-добре прави добро. По-добре е. Може да не си всеки ден в най-голямото щастие, но ще бъдеш, Бог ще ти дава много щастливи моменти, но прави добро. Никога не прави зло на никой. Защото Исус каза ясно на Петър, когато той извади ножа, искаше да убие, си спомняте, сестри и братия първосвещеника, обаче слугата му може би застана пред него да го запази и Петър замахва с ножа, слугата явно си дръпна, не го удари ножа по главата и му замина ухот. Нали? Та добре, че Исус имаше такъв изцелителен дар и вдигна това ухо и го сложи и го изцели. Или, какво искам да ви кажа във връзка с упованието и това, което четеме. Ние сме избрани да правим добро, нали, и също така да се откланяме от всяко зло нещо. Уповавайки на Бога в нашия живот, имаме някои така изисквания от Негова страна, в които трябва да внимаваме, да се пазиме от зло, да се откланяме от зло. И вижте какво е обещанието. Това нещо ще ти бъде здраве за тялото и влага за костите. Здраве за тялото. Значи, когато не правиме зло, здраве за тялото. Когато правиме зло, няма здраве за тялото. Някой път се чудим, този човек няма здраве за тялото. Оня, ами трябва да се провери там, зло имало ли е в живота му и той да се направи на равносметка.
и да се покая, евентуално да се отрече, за да може злото да се махне. И така, още мъничко има тук в връзка с упованието. Почитай Господа с имота си и с първаците на всичкия си доход. Така ще се изпълнят житниците ти с изобилие и линовете ти ще приливат в ново вино. Знаете ги тези стихове. Господ, когато го почитаме и с това, което ни е дал, и с всичко първо, което Бог ни е благословил. Примерно, Бог ти е дал 10 портокала. Нали така? Ти кажеш, Господи, тия 10 портокала, един я го дам за теб. За твоето дело. Нали? Разбирате ми какво им предвид. 10 дини, да речем. Едната диня за Божието царство. 10 лева. Разбирате? Така трябва да се мисли. И тогава казва, почитай Господа с първака на всичкия ти доход и тогава ще се изпълнят житниците ти с изобилие. Какво са нашите житници днес, сестри и братя? Какво са нашите житници? Това са вашите сметки или портфели или там, каквото ще е, нали? Сейфа в къщи, страфиданка сейфа. Има ли нещо там в сейфа? И кога ще се изпълнят? Когато го почитаме. Между другото, когато на времето хората не са дори имали чак толкова пари, но те са давали десятък от парите си, от земепродукцията си за Божието дело. Аз съм чул много такива свидетелства. Един мисионер американец как на едно место, където хората много бедни, обаче те гледат кокошки, крави, там съдат един и пъпеши, какво ли не, храна много имат. И той им станал проповедник там, някъде из Южните щати в Америка. Обаче хората сега, те не могат да издържат, нали, да се плащат, то няма пари. И той им казал, добре, айде, няма проблем за това, но поне нещо давайте там от кокошките, от това. И викате, като се запалиха тия хора и всеки ден кокошки, яйца, т.е. пилета, носят. И вика, цялата църква, двора, той живее в църквата, се обърна на, като на кокошкарник, нали? Т.е. животинчета, родили се ярите, едното за делото там. И с други думи, това нещо те са го изпълнили, както беше и при Израел. И Бог е обещал тук, тогава ще се изпълнят житниците ти с изобилие. Разбирате ли? Т.е. когато са ти първите благословения, и ти направиш една жертва за Бога, изобилието е неминуемо. Амин. Ще продължиме другия път с тези стихове тук от тези притчи. Нека да ви прочета в 37-ми псалом, също нещо интересно. Сестри и брати, още мъничко ще говорим за това как да уповаваме на Бога в нашия живот. Уповавай на Господа от все сърце, не се облягай на своя си разум. Вижте сега в 37-ми псалом, 5 стих, какво се казва? Весели се, 4 стих, весели се тъй също в Господа и Той ще ти даде попросеното от сърцето ти. Вижте какво изискване. Представате ли си, все едно кмета да каже, отутре давам по 1000 лева на човек, така да се почерпи на фантастико, да си накупи неща. Единственото изискване да се повесели пред мет. Дали, това е значи. Да се повеселите. И ви отивате, айде, кмета, аз седи на акордеон и кмета дава. А тук сега, в случай Господ е много по-велик от кмета и той е Бог, обаче изискването е подобно. Весели се в Господа. Има християни, които поради тежкия живот и те са в мъка постоянно, не от никой от вас, но такива, които са до учители и те почват да казват, и само мрачни песни, ние трябва да сме много тъжни, много мрачни. Ама Бог не е умрял, че да сме мрачни. Той напротив, той е вечно живия. Затова ние трябва наистина да изпълним това нещо. Весели се тъй също в Господа и Той ще ти даде попросеното от сърцето ти. Амин. Колко от вас имате желания, които ги казвате на Бога? Имаме ли такива? Колко от вас имате две желания, да речем? Всички. Колко от нас имаме 10 желания? 10 желания? Броим ли ги? 110 желания колко имаме? 510 желания имаме ли? Естествено. Естествено. Но ние сме все в желания, брата и сестри. И всички, които ни гледат. Верно е. Ето какво казва. Весели се тъй също в Господа
И той ще ти даде попросеното от сърцето. Значи ти трябва и да попросиш, не само да си останеш със своите желания и нищо. Значи една силна проповедничка каза нещо много мъдро преди години, може би го знаете, тя каза, по-добре е, казва, ние да искаме 100 неща от Бога днес. И от тези 100 неща, 50 половината да се изпълнят, пак е по-добре, отколкото никога нищо да не искаш и нищо да не се изпълни. Разбирате ли? Тук идеята е, че може някои от нещата да не станат веднага или да мине известно време, или пък някои може и никога да не станат. Примерно, ако нещо ми е досал някой, се моля, Господи, дай ни хубав автомат, ти искам веднага да ги изтреп. Е, това е молитва, няма да стане. И сега няма какво да я настоявам въобще. Но ако молитвата е угодна на Бога и нещо, което искаш, ще бъде за благословение на тебе и на околните, или пък просто ще се прослави Господ чрез дадено нещо, разбира се, че бъде. Затова ние сме, от тези стихове разбираме, че ние сме така мотивирани да искаме, брати и сестри. Весели се и той ще ти даде това, което си искал от него. И още маничко. Уповавай, предай пътя си на Господа, 5 стих, и уповавай на Него, и Той ще извърши очакването ти. Амин. Вижте за какво става въпрос. Значи, днеска излизате на работата си, нали, всеки един от вас, това, което вършите. Какво трябва да направиш? Бързаме, шеф, ако ще каже, шефката там и така. Така ли трябва? Предай пътя си на Господа днес. Ето това каза тук. Предай го. Предай Господи. Път, да се върна жив и здрав сега. Не да ми е последния ден тук. Не сможах да се сбогувам с родителите, с роднините там. Така че не ми е един от всичките благословени дни. Предавам го в твоите ръце и уповавай на Бога. Разчитай на Бога за всичко това. За твоето благословение, за твой мир, за твоята радост. Разчитай на Него и Той ще извърши твоето очакване. Амин. И всички вие и аз, и ние сме призовани да живееме чрез вяра и тези думи да ги вярваме и да уповаваме. Дори да има атаки, както ви казах, воювайте съвсем твърдо с врага. Въобще не му цепете басма. Заповядвайте, гоните Господ, никой няма да ви осъди за това, защото Той е казал и тъй противете се на дявола и Той ще побегне от всички вас. Амин. А не дяволе, какво ти правя? Ай, скрий се там сега, много си грозен. И, както и примера с Пирона, го знаете, дето дяволът дошъл там при един брат, тропал на вратата, нали, това е неистински случай, но е така поучителен. И той отворил, а, дяволе, марш, затворил. Той ония троп пак. Кажи, отворил, искам за малко да влезе. Ама, как ще влезеш, аз съм християнин. Марш, изгонил. И обаче той настоява. Нали знаете тази случка? И накрая вече нашия му втръснало. И тук тази случка дори не учи никакви пазарлъци с дявол, никакви преговори. Най-голямата грешка на Ева, заради която цялото човечество и ние, и аз, и вас днес страдаме, е, че тя започна разговори с Сатана. А тя не го вижда, но той я вижда и знае как да я преметне. Разбирате, той е по-интелигентен от човеците 100%, защото той е херовим. И той успя да е премени. Ама истина ли каза Бог, че това? Ама те интереми. Ама той Бог не искаше това да каже. И почва едни такива интригантски измишльотини, които той днеска ги върти дявола. И тя обаче се усъмни. Ами да, от дървото тя пък взе да му дава обяснение на всичкото отгоре, в обяснителен режим влезе, нали, както се казва. Взе да му се обяснява. Той каза, ама наистина ли как Бог така ще ви остави? Той иска вие богове да станете, като Него да станете. И вижте каква беше лъжата, че те бяха като Бога, защото те бяха създадени по образ и подобие на Бога. Нали? Те вече бяха, но той усъмни, че не са. И това е пример, както и нас. Някой път ние сме дразумени, защитени, но той те усъмнява и така, ти си зле, зле си, що мреш? Ти, ама верно ли? Ма как ще съм зле, бе? Нали? Бех добре. И почваш да вярваш на тези черни мисли и тя почна да разговаря и той каза, бе, ако едете от това дърво, ще станете като него. Той знае, той е Бог. Т.е. тя искаше да вложи съмнение между нея и Бога. Тя да се съмнява в Бога. Да не вярва. Разбирате ли, стари брати? И тя в обяснителен режим и от дървото за живота ние трябва да ядем. Ама от дървото за разпознаване на доброто и злото, Бог каза да не ядем от него. Нали тя като малко дете.
А и тя, между другото, емоционално, интелектуално, те бяха деца, между другото. Те излежаха 30 годишни, 33 годишни са били, защото те са преобраз на Исус. Първият Адам е преобраз също на Исус. Но 30 годишни Бог ги създаде с пълен капацитет, без да растат, без да минават памперси, кармачески години, колики, не знам си какво, нямаше при тях. Направо готови на 30 години. Що ли па Бог така не ни създаде и нас? Така да беше. И още и децата така да ги раждат, стига с този бебешки труден период, както и да е. Но в един момент тя започна да разговаря, влезе в обяснителен режим, да се обяснява на дявола. Между другото, когато видите, че дявола чрез някой ви препитва, не му се обяснява, бъдете твърди с голямата ножица. Марсата, но няма да разговарям с теб. Исус това го направи с Пилат. Пилат му каза, ти цар ли си, бе, ти? Къв си ти? Исус мълчи. И той, ти на мен ли няма да ми отговариш ти, бе? Как ти да ми отговариш? Не знаеш ли, че имам власт да те пусна и имам власт да те разпъна? И тогава Исус се обади и каза, да, ти имаш власт, защото ти е дадена отгоре. Но по-голям грех има този, който... Исус па му говори, цяла проповед му проповядва, он е за власт му говори, но той нямаше власт да го пусне. Разбирате как го лъжеше и той? Той беше сатана направо. Той има власт да те пусна. Тоест, желанието на един престъпник е да бъде пуснат. Дама, желанието на Исус не беше да бъде пусната, да беше да мине през кръста. Амин. Както и да е това, но случая със себе е много поучителен, защото ако тя не се беше подала и беше твърда, марш сатана от живота ми, как ще ми разбиеш ти живота тук с твоите глупави дървета тук, където ми баламосваш? И до днеска ние щехме да сме във вечни тела първо, Адам и Ева щеха да са живи и до днеска. Знаете ли, те щеха да са вечни също. Тук на земята щеше да е така народ. Нали? Се сещаме. Защото никой нямаше да е умрял. Никой нямаше да има нито един умрял, гробище нямаше. Той сарая ще е тук. Дявол нямаше да има. Болести нямаше да има. Нали? Брат Добри слага един домат, след две седмици бере. Благословение. Нали? Така щеше да бъде. Обаче, заради тази грешка, че влезе в пазарлъци с Сатана, цялото човечество изгуби. Затова, да. Затова, когато се опитва врага да ви... Никакви преговори с него никога. Гонене и край. Но той ти внушава, ма ти не можеш, ма ти няма да успее. Аз ще успея, аз ще мога, Господ ще му благослови, защото той е верен. Библията казва, всичко мога чрез онзи, който ме подкрепи. Тоест, аз ще мога, аз ще успея, даже нека да направим една такава изповед и още два стиха и ще свършим. Аз ще успея в моя живот. Моя Господ е с мен. Той ще ми помогне във всяка трудност. Аз съм изцелен в Неговите рани. Моите грехове са простени. Моето име е записано в книгата на живота. Господ изпраща ангелите си с мен всеки ден. Нито едно оръжие скорено против мен, то няма да успее. Това е наследството на слугите Господни. Аз и моя дом ще служим на Бога. Господ ще благослови мене, децата ми, родителите ми, близките ми и всички, на които благовествам. И Той е обещал, че ще бъде с мен през всичките мои дни до свършека на живота. Амин. Тоест, сестри и братя, това, което си говориме, тази изповед трябва да бъде в устата ни всеки ден. Ние трябва да го правим това като изповед. Врагът работи с внушения. По никакъв друг начин. Той ти внушава нещо. Но видиш ли, той ти внушава в мислите или дори може и в сърцето. Воювайте, гонете ги. Особено сега с икономическите проблеми, той ти внушава. Нищо няма да стане. Абе, твой е бизнес, нищо не върви, ме. Виж, че никой не купува. Ама той не ти казва, виж, че има Бог пък, който ще те благослови. Той това не ти казва. Той ти казва черното. Виж, нищо не става, не става нищо, черно.
обаче ти живееш с вяра. Ти трябва да контратакуваш дори в мислици. Аз вярвам в моя Господ, който е направил от нищо да стане тази голяма земя, пълна с какво ли не и благословение и с хора, също този огромен космос и тези звезди и всичко. И аз ще вярвам, че той може от нищо да благослови моя бизнес за вечни векове. Амин. Така че вярвайте, сестри, брат, пълно и със свидетелство за съндяване. Той може, уповавай на Господа, както четем и тук, и не се облягай на неговия, на своя разум, и той ще извърши твоето очакване. Значи, вижте каква е връзката. Той вижда на какво уповаваме. Човек може да уповава на себе си, примерно, нали, най-често. Да уповаваш на себе си не е толкова страшно, защото все пак имаш някакви умения, обаче пък да не е прекалено. Като цяло, вярващият трябва да уповава изцяло на Бога. Разбирате ли? На себе си Бог ще ти даде дарове, таланти, хубаво, но не дей за всичко, разчитай само на себе. Разчитай и на Господа. Даже ако разчиташ повече на Господа, по-добре. И тук се казва така, той ще направи да се яви правдата ти като светлината, съдът ти като пладне. Облегни се на Господа и чакай Него. Облегни се. Какво означава облегни се? Как да се облегнеме на Бога, брати и сестри? Да се облегнеме, значи, нали, знаете, да се облегнеш на нещо и да почиваш малко. Да речеме в къщи на дивана или пък на една опашка си за плащане на газ, да речеме, или на ток, и ти стена има там и ти се облегнеш на стената. Те гръбначният стълб много да не се напряга, така. Облегнал си се. Какво значи да се облегнеш? Къде става облягането на Господа? Значи тук е облягане. Тук, в тебе, ти се облягаш вътрешно на Бога. Идва ти тая мисъл. Знаеш ли какво? Ще стане страшно. Икономическа криза започва. Облегни се на Господа и Той ще изпълни очакването. То не ме интересува тази икономическа криза. Аз ще се облегна там. Намерил съм на кого да се облягам и Той до сега съм се облягал толкова пъти, че Той се оказал верен. Значи и сега пак ще ми помогне. Амин. Ето това е да контратакуваме всички страхове и стрели на врага в нашия живот и да уповаваме на Господа от все сърце. И също последен стих. Не се раздразнявай поради този човек, който успява в пътя си, като извършва подлости. Не се раздразнявай, защото това води само за злотворство, защото злотворниците ще се изтребят. А онези, които чакат Господа, ще наследят земята. Амин. Ето вижте, облегни се на Господа, чакай Господа, уповавай на Господа, облегни се, чакай, уповавай. Всека сутрин. Може да си го напишете някъде. Облегни се на Господа, чакай Господа днес, уповавай на Господа. Облегни се на Господа, чакай Господа, уповавай. И света ти казва, уповавай на мен, уповавай на магазина, уповавай на съседа, уповавай на 4 началници в кметството, уповавай на това, уповавай на това. Уповавай на Господа само. И Той ще изпълни твоето очакване. Амин. Спираме до тук, сестри, братия.